Здравейте! Вие сте с първи епизод на нашата поредица. Това е нашата голяма мъка, по която преработихме почти всичко. Имахме проблеми с инсталацията, проблеми с трансмисията. Абсолютно почти с всичко имахме проблеми. Сега ще видите откъде започнахме. Взехме колата непалеща. Някой беше и насъдил М112 Мерцедес двигател. Имахме доста проблеми с трансмисията. Кардана се оказа дълъг, защото кутията беше монтирана много нагоре, което е грешно. Беше срязан тунела, изключително грешно. Мотора е поставен по-нагоре, отколкото трябва. След като пуснах кутията, кардана вече започна, прибра до край шлиците. Наложи се да го свалиме, да го скъсиме. Плюс това ние карахме колата преди да пусна кутията, карахме колата и кардана биеше зверски много, цялата кола се тресеше. Не знам кой как го е правил този кардан, но подозирам, че едното парче от някой стълб. Имахме проблеми с предния кардан. Изключително смешно беше как беше направено. Предния кардан опираше в генерацията и изяда генерацията. От хапене направо. Моя много добър приятел и колега Емо изработи частично нова генерация, без да опира в кардана, има си ход, не закача. Автомобил оригинално е бил G200, което е само за италианския пазар, 460. По принцип, най-малкото, което съм виждал е G230, дори не знаех, че има G200. Този е G200 с два блокажа, преден и заден разполага, много интересно. С изключително къси предавки, както казах. Някои, може би двама или трима са били хората, един след друг са се опитали да направят от него нещо, но се е получило нищо, може би защото са нямали конкретните знания, не знам, не мога да кажа. Поставили са този мотор и с оригиналната инсталация нещо са го запалили, прекъсвал, не палел. Абсолютно плюсовете на моторния компютър липсваха, плюса на гълтача, оправих ги тия неща. Още на първия ден не запалих колата. Имаше две изгоряли бобини, сменихме бобините и колата тръгна, след което последваха проблемите с кардана, с трансмисията, с охлаждането и с алтернатора. Кине! Вече пробваме гумите. Между другото, тук имаше огромен фланец и гумата цялата излизаше. Ето тук го има същия фланец. Не знам дали се вижда, но сигурно е, не знам, 10 см, 8, нещо такова. Беше брутално. Доста по-добре изглежда. Свалихме и кардана да изкъсиме, защото пуснахме кутията надолу и дойде дълъг, а е доста калпаво направен. Вътре понаредихме, посъживихме, изкърпена, позглобена, парно сме купили конзолата да монтираме. Приятно е отвътре вече. И продължаваме. Първият тест беше доста неуспешен, защото нямахме динамо и перка. Перката я пускахме с кабели отвътре, окасявахме, обаче в един момент тока вече си отиде и колата спря. И закъсахме, не можах да го снимам, защото нямах и батерия на телефона. Махаме компютъра от тъпото му място.
за да си сложим стойка за акумулатор. С репитки. Нова телперка. Тук някъде старата. Ето я. Доста по-малка. Старата. Това беше старата. Ето тази огромна. Пуснахме малко надолу кутията, ама ще трябва и мотора и кутията. Махаме кормилния прът от целкато. Десен волан. То и десен и ляв волан. Тук също има волан. И тук има волан. Така, аз ще му дам контакт. Тук имаме кутии за кабели за гипс картон. ВК части. Използвам чорап на някому останало жешко от парното, което липсва. Е по-скоро студено. От обдухването, от усилването. Отвили гайката. Оп, така, стой сега. Махни пръта, така. Сега ще пробвам да я запаля. Да, тя вече не пали, заради да не си търси прът. Я ми дай бензин. Тока на бензина. Айде сега дали ще запали. Даде ли го? Да. Пали си без кормилния прът, момчета. Едно болче. Сигурно и без чорапа и без ВК частите ще пали. Хайрян. На здраве. Трезнат. Ама те, какви ор сте вие, бе? Да мога да си сложиш яка музика в тази дупка. Да си сложим гума, резервно там. Гледай какво става. Вътрешна гума от не знам какво. Изолация за кабели. Да, и кутия за кабели. От гипс картон. Не е за картон, тая е за външен монтаж. Еми, тук е външен монтаж. Да, правилно. Тук наистина е външен монтаж. Добре. Аре да местиме този акумулатор. Или не, трябва да пресконструим. Какво е това? Няма да имаме време днес да го местим. Кой какво? Това са от кабелче за жабка, за плафони. Гледай. Това са за плафоните и затова това са оригиналните кабели. Какво става? Това е жилото за парното. Значи ти е при парното. Това? Това не знам какво. Ръчната сигурно. Не знам, излиза от тук. Да, чакай. Това е за ръчната, като дръпнеш да свети на таблото най-вероятно. Не виждам аз друга опция. И е така е минавал от тук и е влизал в таблото. А той има ли? То няма лампа за ръчната. Нищо не. Нищо. Виж, аварийни са отпреде под капак. Да. Много добре. Харесва. Толкова мога да го махнеш. Харесва. Много лайкове. Това вързана инсталацията да не опре. Сега е това, ако опре тук, и ще се запалим. Това е добра новина. Много добра. Що ще го изолираме, като ще го вържеме. Даже мога да се обесиме. Много скрап, много нещо. Искам да отпаднат тия гадове. Трябва аз да ги прибера тия гадове. Искам, бе. Искам Да се изолират с шлафове, с всичко. Така няма да стане. Ние пак махнахме 5 кг оттам. И 5 от багажника. Бе. То тук има, брат,
толкова кабели, които не отиват никъде, че тия дето отиват са по-малко, бе. Има нещо верно. Защо е, майка? Има и друг такова отдушник. Ле, оп! Има две усилки има, няма една, то са тия слаби усилки. И K-Flex. Това поне го владеем. Какво? K-Flex изолацик. Да. Да не ни е студено, да не ни прави Виж конденсче. къде е резан тунела. Чакай от тук. Затова. Тя е била бяла тази кола. Била е, Сега е Ферари. Отдушник. Здраво са усилили. Не. Не, ще се скъса тук. Стой да цъкнем това отгоре заварките. Или дай. Излиза, ама от тук после ще си ги срежеме за по-лесно. Давай, мърда, така коти. Айде, готово. И усилките. Усилване. Вторият тест обаче беше доста успешен и забавен, което ще видите след малко. Колата върви изключително приятно за този мотор. Все пак тя оригинално е била G200 и е с изключително къси предавки. Много е прилично, да, не е като V8, но прилично се мести автомобила. С чисто нови гуми е Silverstone. То от кълта са не знам дали се види, обаче гумите са на 3 карания по 2 км. Даже не сме пуснали 4 по 4. Айде в нивата. Оп, оп. Колегите са умрани, ние продължаваме. С оренето. Дълбока ора. Да. Оп, Знаете как. оп. Тази дръжка е много важна. Много важна дръжка. А спира ли? Така, това е оригиналният филтър, който е и регулатор. Така. Той ще седи ето така. Аз ще му вържа само обратното гориво. Канистъра ще му вържеме после. И така. С този филтър, стария, ще ви го покажа него 4 баровия, въобще не работеше как трябва колата. Този двигател и 113 двигателите си искат този филтър. Ако не е механичен регулатор. Ето го неподходящия филтър. С 100% от BMW. И беше сложен на много грешно място. В моторния кош. С маркучи, с скобички. Точно ако се предаде някаква скобичка, тук беше монтирана тия скоби и тъмън да се запалиме. Ето го изпускателя.
И само правим тия проблеми по горивната система. Перка да вържеме и колата е готова за каране. Ето дросъла бръмчи. Тръгнеш да му даваш газ. Тръгва леко. И в момента, в който дадеш повече, гасне. Кардана се оказа дълъг, защото кутията беше монтирана много нагоре, което е грешно. Беше срязан тунела, изключително грешно. Мотора е поставен по-нагоре, отколкото трябва. След като пуснах кутията, кардана вече започна, прибра до край шлиците. Наложи се да го свалиме, да го скъсиме. Плюс това ние карахме колата преди да пусна кутията, карахме колата и кардана биеше зверски много, цялата кола се тресеше, не знам кой как го е правил този кардан, но подозирам, че едното парче от някой стълб. Пуснахме трансмисията надолу, както казах, кардана скъсихме, дойдоха си нещата прилични. Следващото, което трябва да се направи, според мен е да се пусне мотора, защото монтира много нагоре. Както казах, не трябва да се реже тунела на този автомобил, за да бъде с тази концепция двигател и скоростна кутия. Ела да покажем. За да се пусне надолу, трябва да се премести кормилната кутия, защото хидравличната помпа, сега ще ви покажа, ще опре в кутията. Ето, тя е на косъм, виждате я. Ето това, тук е хидравличната помпа и кутията. Просто са на милиметри. Трябва да слезне мотора надолу. Перката вече работи. Термодатчик, уред имаме вътре. Като цяло проблемите бяха и с моторната инсталация, и с инсталацията на самата кола. Не съм жичкаджия. Не искам да ставам жичкаджия. Нямам никакво желание. Доколкото мога, съм се справил. Боби ни помогна. Ето този кабел, например, беше може би 5 метра. Отиваше акумулатора в багажника. Това е плюсовия кабел и тук седеше на вид като бобина около 2 метра. Алтернатор е от Toyota. Не знам защо тази кола е с алтернатор от Toyota, който иска плюс през контакт. Аз тия неща не ги знаех. Благодарение на Боби ги знам, вече има и перка. Естествено реле за перката от Nissan Patrol. Ама не 757 с оригиналния мотор. Това е релето за подгрева, което ползваме за перката, понеже перката е доста мощна. И си трябва силно реле. Сега ни предстои една последна разходка, след което една хубава автобивка. И ще помислим дали да продължаваме с този проект, защото има още страшно много работа по него. Доста време ни отне, понеже имаме и други задачи. Докато стигнем до това положение, колата да пали, да върви, да може да се разчита по някакъв начин на нея, доколкото би могъл човек да разчита на такъв автомобил. Ще помислим дали да продължим с нея или да я продадеме. Най-вероятно ще я продаваме. Отиваме да измиеме. Чичо Пепи кара. Нещо много ръска тази кола. Много се фоксира, яга как е. Проверим капака. Затворене. Тесната гума изпадаше, я направихме. Така. Тук отзаде мога да някой друго въже. Няма. Така е. Готово. Требел. Аз мислях да излезем през реката. Айде.
лъската. Я каква хубава пътечка. Има. Има, още няма, ще изчакам. Дай. Няма вече. Да стане. Давай рез колко искаш. Топа има и отдолу. Чакай пак да. Значи те много намаляват залегнали. След толкова има. Ласкач. Бати ласкач. Ето вече измита. Ласкач. И сега гарираме. Се молим да не замръзне джама отвътре. Чакай, че има кола тук. Ще спираш ли, ще караш ли, не се знае. Ти си, давай, чакай. Завърти. Запад. Умига, бе. Не, по-лекичко я кари. Оста тук, ти си пушец. Я зага си да видя.
Нищо изпарява се водата, брат. Нищо, всичко е мокро. Затова е така. Помпата вие на умиране. Давай лекичко сега, да ще гледа. Иска си 4 по 4. И тук сме го познали. Няма парно, е много лошо, като е студено да се кара, а то тогава е най-големия кеф. И ще я пускаме на обява колата, който иска да си я довършва.